Полицейска акция срещу купуването на гласове в Старозагорското село Калитиново. Проверени са общо 245 лица, арестувани са 6 души. Подробностите сега от Георги Манев, Жоро Здравей. Здравейте! Да, намираме се в Стразогорското село Калитиново, а тук полицейската операция започна в ранните часове на деня. Около 6.30 на всички входни и изходни артерии на селото бяха поставени контролно-попускателни пунктове, като полицията проверяваше всички влизащи и излизащи автомобили. По-късно полицията започна претърсване на адреси, съответно по сигнали за разпространени на наркотици или такива за купени гласове, като акцията продължава на различни места в населеното Място. Бяха проверени няколко такива адреса на мястото, където се намираме и в момента има двама арестувани. От полицията очакваме подробна информация за това какво точно е намерено в къщата зад нас. Това, което успяхме да научим от съседи на живеещите в този дом зад мен, е, че хората са музиканти и пътуват много. Това, което също потвърдиха от полицията, че са намерени наркотици. Бяха мъж и жена, които бяха отведени за допълнителни разпити от полицията. Продължава акцията на полицията не само тук в Клетиново, а и в други места. Като целта е превантивно да бъдат спрени схеми за купуване на гласове. Разбира се, паралелно към тази акция, се проваждат и акции за битова престъпност и против разпространение на наркотични вещества. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Георгий Манев за поредната акция за купуване на гласове. А тук при мен вече.